Здравейте, милосърдни българи! Тук съм с едно момиче, което има няколко дни, за да събере... Има 3 дни. Има 3 дни, за да събере парите за много важна, жизненно важна за нея операция. Искаме от цялото си сърце и душа да ви помолим да помогнете, както сте го правили неведнъж. Има много хора, които се нуждаят. Тя е един от тях. В момента сме до нея. Направихме концерт за нея, много успешен, и събрахме една част от средствата, но със сигурност те не стигат, и затова ви молим и ви призоваваме за вашата помощ. За операцията трябват 47 000 евро. Имаме само 3 дни. Много е важно да го кажем това, че имаме само 3 дни да съберем парите. Тук става дума за човешки живот, не става дума примерно за нещо изключително много сериозно, за най-важното нещо всъщност, за един човешки живот. Така че аз, както и моите колеги, искаме да призовем всички хора, всички, които гледат нашите страници, всички хора, които видят това, нали, има много хора с възможности в България. Примерно хубаво е да си караме скъпи коли и така нататък. Нека да помогнем по някакъв начин на това момиче, не за друго, а за да живее. И много ви моля, който има възможност по някакъв начин да помогнем, много ви моля. Аз искам да помоля всички приятели, всички хора, които ни обичате и слушате нашата музика, да помогнем наистина на това момиче, което е още доста младо. Има пред себе си много неща да живее. Тя е много лъчезарна, много искрена, интелигентна и заслужава наистина, всеки човек заслужава да живее. И най-важното е наистина парите не са много, пак подчертавам. Имали сме случаи с нашите колеги, които сме пияли на хора, които имат нужда от доста повече пари. Това са малко пари, можем да ги съберем наистина за кратко време. Залата беше пълна, ние току-що направихме един доста успешен концерт, както каза Галин. И имаме надеждата, че има още доста такива хора, които ще помогнат, ще пратят пари по банкова сметка и ще помогнем за няколко ден наистина на това момиче да се оперира и да има възможност да учи, да има деца и да живее. Диагнозата е много, много сериозна. Ти може да кажеш за диагнозата? Това е трета операция всъщност, да, която предстои. Да, предстои ми трета операция. Диагнозата е злокачествен тумор. Призвам всички, които могат да помогнат. Банковата сметка ще бъде отдолу. Да, банковата сметка ще бъде под клипа написана, както аз, така и моите колежки ще напишем под нашите клипове банковата сметка. Така че всеки, който може да помогне по най-бързия начин, да го направи. Наистина ви молим да помогнем наистина, защото няма Нищо добро няма да ни се случи, ако ние не правим добро. Това трябва винаги да го помните всички хора, които ни гледат в момента. Благодарим ви и помагайте.